съм гледам, тук сме не. GTA 5 Про. Pro. Тази си за времето, това е отскоро. Така. Така. И ще играем Hunger Shark. Аз ще играя, той ще гледа. Или обратното. Ще видим. Но за сега аз първо играя. Много после да поиграем дуал. Нека знае. Ето е хеликоптер, машината. Сигурно повечето от вас не знаят. Игра музикавса. Сигурно повечето от вас не знаят. Повечето от вас не знаят. Повечето от нас не знаят. Сега. Чуваме. Но. Трябва да ставам си. Един човек. Сега. След така я изайдаме. То след така го изайдаме. И вече почти ще спокойнихме левел. Айде, втори левел. О, тук долу ще има някого. Няколко хора. Сигурно ще има. Ти кого беше? Добре, ето ни дуал. Сега ще играем с него, обаче той, понеже името му нямаше как да го пишем. Аз съм победил 42. Сега, нарочу от мен да ми, айде ще играем с ето с първия герой. И нещо не ти стана. Да видям къде. Нарочу. Така да. Имате, защото не мога. Сега. Той дали ще мога да го целнем. И не ме оцели. Така. Сега да видим кой ще победи първи. Значи няма да е той, защото не е черен. Са те случва, не сме изпращали. Е, такива братни. Който знае играта, може да играе с мене. Рода. Което ще стане никога. Да играе спокойно. Умря ли? Не си умря ли? Много странно как купчето е схвърлям. И да побеждавам. Хората ме победи. Как можете? Как можете? Какво ще кажеш? При зареждането аз ще те разкъша на фантюна. Какво кажеш? Аню фантюна. Кое?
Сигурно си казвате ви не. Ой, той не се разбира какво говори. Как това няма пъти позива. Готива. Позива. Приятели. Мало да ме подва. И сега ще го видим. Да смея с 15 насочващи. Имаш 15 самонасочващи. Не. Няма да. Няма даже не мога че. Прасмина. И ми се размина, защото бяха и тук в ъгълчето. Те нарочно не му гледам на екрана. Защото Ха-ха. после ще му че... С победа, който победи, той печели цялата игра. Цели. Не чука. Каже, дето вчера игра. Аз си го вече. Геройта има първия дома. Добре, брат ми. Последния съм. Айде, не кара да се че ставаш. На тебе да не стачваш. Айде, ето е последната игра. Който спечели целия раунд. Точно следното ми. Те изярваш. Чека по-много да го да ти влезе ли сега в екрана? Хора да му влезе ли в екрана? Пък ви не можете да ми кажете, че няма да му влезе в екрана, че... Влезе. Тъй. Влязах и влязах. Я да пак. Ти не можеш да ли знаеш? Що ти ползва от мен? Бам! Нарочно да спитах тежката артилерия да кажа. Те сега цели. Значи той ще да задява шума. Аз победих. Благодаря ви.